начин, но... Всеки си намира най-удобния именно, все пак вариант да се засили. Важно е засилването. Представителката на Румъния Стиляна Ништор. Две обтегнати като първа серия, двойно обтегнато превъртане. Назад, Цукахара, двойно свито назад с обръщане 360 градуса. Много сложни серии. Висока амплитуда на отскок. Може пък за напред румънците да обръщат много по-голямо внимание на елегантното изпълнение, а не само на стабилността и трудността. Подхлъзна се с петата. Загубя всякакви шансове за медал. Наспя да преземина ходилото и... Подхлъзна се, да. То подхлъзването си идва следствие на ниската амплитуда, ниско изпълнено упражнението и това си на земя видяхме грешка наречена падане. 80. Това е гимнастичката с най-добър резултат след Ванеса Ферари от квалификациите. За съжаление, още тук тя знае, че е загубила шансове за медал. Разочарование. След изпълнението, особено на нейната сънародничка, избаса. Да. Интересно, и двете румънки на последните съчетания допуснаха най-големите си грешки. Може да се каже, че... 2,5 с предно превъртане. Сложно, много сложно изпълнение. Но... 13,750, едва четвърта позиция. Дадаха малък подарък, все пак. Помогнаха на Ванеса Ферари по някакъв начин. Ами, тя си изигра, другите сбъркаха и резултата е ясен. Ето румънския щаб, виждате за какво преживяване става дума. Особено в женската гимнастика, с традиционно силните румънски изпълнения и румънски гимнастички, за тях това е абсолютен провал. Трябва да си го кажем. Винаги са прицелени в първото място. Подготовката им е никак не е доволна. Разстроена е още по